Добър ден, добре дошли на всички, които ще проследят изслушванията, които са последната фаза от процедурата по избор на генерален директор на Българското национално радио, както и на тези, които ще проследят изслушванията онлайн в сайта на БНР. Това, което мога да кажа, че на свое заседание на 17 юли тази година Съветът за електронни медии в изпълнение на правомощието си по член 32 алинея 1 точка 2 от Закона за радиото и телевизията обяви процедурата за избор на генерален директор на Българското национално радио. Изборът ще се проведе по процедура, която е приета с решение на СЕМ от 18.10.2016 година с общи правила, които съдържат изискванията към кандидатите, както и етапите и реда за провеждане на избора на генерални директори на обществените медии. Това, което беше прието като регламент миналата седмица за начина, по който ще протича изслушванията на кандидатите за генерален директор на Българското национално радио и което ще напомняме на всеки един от 7-те кандидати, които са допуснати до изслушванията, че всеки кандидат представя концепцията си за развитие на обществената медия в рамките на до 15 минути. Членовете на Съвета за електронни медии ще имат възможност в рамките на до 5 минути да отправят своите въпроси към кандидата. Времетраенето на отговорите е общо до 20 минути с възможност за удължаване, но с не повече от 10 минути. След приключване на изслушването, представители от Българското национално радио могат да задават въпроси на кандидата. Времето на изложение на всички въпроси е общо 5 минути. След изчерпване на зададените въпроси към него, кандидатът отговаря в рамките на 10 минути. Изслушванията ще бъдат проследени, както стана ясно, на интернет страницата на БНР. След приключване на изслушванията от СЕМ има изрично съгласие от страна на кандидатите, присъстващите журналисти, ако имат желание да зададат своите въпроси и извън залата. Знаем, че изслушванията се провеждат по реда, по който са регистрирани документите на 7-те кандидати. И първи при нас е господин Милен Митев. Ще започна неговото представене с кратка биографична справка. Той е роден на 4 март 1984 година. Завършва езикова гимназия в Пловдив с английски и немски език през 2002 и специално право в Софийски университет Свети Климент Охридски през 2007 година. Милен Митев започва работа в БНР през 2009 година като юрисконсулт. Впоследствие работи като старши юрисконсулт и главен юрисконсулт в Националното радио. В периода август 2018-юли 2019 изпълнява длъжността директор на дирекция правна и човешки ресурси на БНР. През септември 2019 започва работа в Българската телеграфна агенция като главен юрисконсулт, а след спечелването на конкурс на 1 ноември става главен секретар на БТА. Заема този пост до 1 април 2020 година, когато се връща в БНР като директор на административна дирекция. През август 2021 е избран от Съвета за електронни медии за ИДЕ генерален директор на БНР, а през октомври същата година, след произведен от СЕМ конкурс, е избран за генерален директор на Общественото радио с 3-годишен мандат. Милен Митев притежава опит в областта на закрилата на авторски сродни права, обществените поръчки, медийното, трудовото и административното право, управлението на имущество и участието в европейски проекти и програми. От 2013 до 2019 година и от 2020 до момента е член на правния комитет на EBU, Европейския съюз за радио и телевизия, както и експертните групи на Съюза по авторско право и публично финансиране. От април 2023 година е член на радиокомитета на EBU, а от декември същата година става първият българин, избран за член на управителния съвет на Европейския съюз за радио и телевизия. Участвал в работни групи за изменението на закона за авторското право и сродните му права и закона за радио и телевизия. Вписан в единния регистър на медиаторите към министъра на правосъдието и списъка на медиаторите към министъра на културата. Водил лекционни курсове и упражнения на студенти по специално
специалност право в Пловдивски университет и специалност менеджмент на музикалните индустрии в Националната музикална академия. През септември 2021 година е избран за член на управителния съвет на Съюза на българските национални електронни медии. С това представенето на господин Митев приключи и му даваме думата, за да представи той своята визия за управлението на Българското национално радио в следващите 3 години, ако бъде избран. Заповядайте. Благодаря ви, уважаема. Благодаря ви, уважаема госпожо председател, уважаеми членове на съвета за електронни медии. Благодаря ви за тази възможност да проведем един сериозен и задълбочен разговор за Българското национално радио, неговото развитие и бъдеще. Смятам, че този разговор трябва да започне от настоящето, в което радиото има немалко предимства. Той е лидер сред информационните програми в радиоефира, популярността на интернет, портала нараства непрекъснато. Благодарение и на многото си чуждоезикови сайтове, БНР е най-цитираната онлайн българска новинарска медия и запазва висока степен на обществено доверие. Но небето не е безоблачно, по пътя напред има и доста предизвикателства. На първо място нереформираната все още система за финансиране на обществените медии, която препятства средносрочното и дългосрочно планиране и означава, че няма пряка връзка между финансирането на радиото и дейностите, които то реално изпълнява. До някъде свързано с това е и проблемът за привличането на мотивирани кадри, които да работят в БНР. Други предизвикателства, с които предстои да се бори радиото, е това, че брандът БНР все още не е достатъчно разпознаваем сред младите хора и се наблюдава европейска тенденция за намаляване на времето, прекарано в слушане на радио. Въпреки това, смятам, че Националното радио е добре позиционирано да се справя с тези предизвикателства. Към момента той е една от основните информационни медии в страната с средно около 110 000 слушатели във всеки един момент. Средният аудиторен дял на БНР групата е над 32%, който попада горе-долу в златната среда на дела на обществените медии в европейските страни. Програма Хоризонт е безспорен лидер в българския радиоефир с рейтинг от над 21%. Тя достига до 650 000 слушатели на седмична и над 1 200 000 на месечна база. През изминалата година беше извършено задълбочено проучване на радиоаудиторията с участието на фокус групи от хора, слушащи и неслушащи програмите на БНР. Това проучване доведе до редица констатации, много от които не са изненада, но някои на които си струва да се спрем, са това, че слушателите на БНР са лоялни, те активно търсят програмите на общественото радио и често прекарват слушане на радио повече време спрямо аудиторията на останалите програми. Друга констатация, която си струва да се отбележи, е, че както слушащите, така и не слушащите програмите на БНР оценяват високо професионализма на водещите и смятат, че темите в ефир се разработват задълбочено, професионално и достоверно. Просто хората, които не слушат програмите на общественото радио, не отчитат това като предимство, тъй като търсят от радиото предимно музика и забавление. По отношение на регионалните програми, много хора ги чувстват по-близо до себе си и до ежедневието си. Потенциален проблем, с който радиото трябва да се справя в бъдеще, е, че въпреки нарастващото си дигитално присъствие, то все още не е достатъчно добре познато сред аудиторията. На базата на тези констатации могат да се направят някои изводи за бъдещото развитие на програмите. На първо място, при Хоризонт като информационен лидер, всички промени следва да се правят много внимателно и обмислено и в съответствие с променещите се навици на аудиторията. Тук ще се обърне по-специално внимание на музикалното оформление на блоковите предавания, като се набляга на повече българска музика, това, което аудиторията очаква от нас. В следобедните часове слушателите са по-малко на брой, но обичайно прекарват повече време в слушане на радио. Това е територията, в която може да се позиционират по-продължителни интервюта, задълбочени анализи и коментари. В вечерните и нощните часове слушателите са още по-малко на брой, но много от тях не искат да бъдат само пасивен потребител на медийно съдържание, да влязат в активен контакт с медията, затова и ние трябва да протегнем ръка към тях, като използваме възможностите, на които ни дават новите технологии за връзка с аудиторията. Програмата за образование, наука и култура Христо Ботев е уникална не само за БНР, но и в целия български медиен пазар. Това допринася за силната лоялност на нейните слушатели. За развитието на програмата трябва да се наблегне на нейното популяризиране, както чрез собствените възможности на БНР, така и чрез партньорство с медии и други институции. Но може би най-важният начин за популяризиране на Ботев е чрез прекия му контакт с аудиторията. През изминалата година програмата вече реализира редица изнесени предавания от различни градове в страната, като по този начин от една страна достиженията на местната култура и изкуство намериха място в национален ефир
и от друга местните общности имаха възможност отблизо да се запознаят как се прави радиото. При регионалните програми основата в тяхното развитие ще бъде затвърждаване на техния местен облик. Те не трябва да преповтарят националния ефир, а да го допълват, като се залага на повече съдържание, което да е по-близко до хората в регионите, като интервюта с личности, популярни в съответния регион, предавания, посветени на историята на градовете и полезна за слушателите информация. Друга уникална за българския медиен пазар услуга е Радио България, медията за българите по света и всички, които желаят да научат повече за страната ни. За развитието на Радио България ще търсим повече двустранни сътрудничества както с български медии по света, така и с обществени медии в страните, в които живеят по-многобройни български общности. За преодоляване на кадровия проблем, журналисти от други програми на радиото, които владеят чужди езици, ще имат възможност да разработват материали и за нуждите на Радио България. По отношение на нелинейните медийни услуги, през последните 3 години БНР претърпя видимо развитие. Порталът БНР.бг често попада сред 10 най-четени страници на месечна, новинарски страници на месечна база. Онлайн продукции като Патрулът се превърнаха в разпознаваеми брандове. През тази година на годишната радиоасамблея на EBU Патрулът дори беше предоставен като пример за успешна нова услуга, стартирана от радиооператор. Материалите във видеоканала на радиото БНР подкасти за малко повече от година са гледани над 6 милиона пъти. Но по-впечатляващо от тази цифра е обстоятелството, че основната част от тази аудитория, над 2/3 от нея, са млади хора във възрастовите групи до 35 години. Това в по-голямата си част е нова за БНР аудитория и показва развитието на стратегията, че нелинейните услуги трябва да допълват ефирното съдържание, като по този начин разширяват аудиторията на радиото. Над 60% от потребителите на сайта на БНР го четат от мобилни устройства. Най-естественото развитие за нелинейните услуги е стартирането на мобилно приложение, по което вече се работи и то може да бъде достъпно за аудиторията в началото на следващата година. То ще даде възможност за реализиране на много нови нелинейни медийни услуги, не на последно място и за по-добри и по-качествени услуги, насочени към потребностите на хората с увреждания. Специално внимание трябва да обърнем на младежката аудитория. Тя потребява медийно съдържание по различен начин. За да достигнем до нея, е необходимо да се обособят самостоятелни канали в интернет-платформите със свое визуално оформление и тон на говорене, който да е съобразен с очакванията и необходимостите на младите слушатели. Но съдържание за млади хора не може да се прави без участието на самите млади хора. Затова БНР ще стъпи на успешния си опит с обучителния проект БНР Академия, като разработи радиоакадемия за ученици и студенти. По този начин ще отворим вратите на радиото за младите хора и се надяваме да привлечем много от тях за наши бъдещи колеги. При архивния фонд развитието следващите 3 години ще бъде подчинено на цифровизацията. БНР е част от проект по Националния план за възстановяване и устойчивост, в рамките на който в следващите 3 години трябва да се постигне пълна цифровизация на аналоговите архивни носители. Успоредно с това ще бъде изградено и ново лентохранилище на територията на град София, където ще се съхраняват оригиналите. Музикалните състави са едно безспорно културно богатство. БНР е една от малкото медии в Европа, която поддържа 6 музикални състава. Те остават еталон за изпълнителско качество. За тяхното бъдещо развитие ще се търси по-тясно сътрудничество с програмите, за да може дейността на съставите да отговаря по-пълно на програмната необходимост и реализирането на кросовър проекти с участието на музиканти от различни състави. През следващата година ще бъде модернизирано студио 1 на БНР, емблематично не само за радиото, но и за цялата българска музикална сцена, което освен звукозаписно студио ще се превърне и в модерна концертна зала с капацитет до 300 места и технологично оборудване, което да позволява реализирането на различни събития. В областта на технологичното развитие, основната цел в следващите години ще бъде подготовката за IP-излъчване, което да позволи съдържанието на БНР да се разпространява чрез всички платформи и да достига по този начин до максимално широка аудитория. В тази посока вече са направени някои стъпки, като започна подготовката за миграция към актуална версия на програмата за радиопроизводство Далет, която ще позволи тези възможности. Технологичното развитие през следващите 3 години ще бъде подчинено на 3 основни приоритета. На първо място обновяване на техническата инфраструктура, на второ развитие на предавателната мрежа, така че качественото журналистическо съдържание на БНР да достига до хората чрез качествен сигнал и разбира се, не на последно място, внедряването на изкуствен интелект. Медиите са сред пионерите в тази област и е много важно, като започваме използването на изкуствен интелект по-широко, това да става ръка за ръка с разработването на ясни журналистически и етични стандарти за неговото ползване, област, в която смятам, че БНР може и трябва да бъде водещо в национален мащаб.
По отношение на организацията и управлението, през изминалите 3 години беше създаден демократичен модел на управление, в който по-важните решения се вземат от колективни органи след обсъждане с работещите в БНР. Този модел ще продължи да се развива, като в бъдеще с представители на работещите ще се обсъждат не само трудово-правни и синдикални въпроси, но и други важни въпроси за развитието на радиото, като например инвестиционната програма. В областта на финансирането основно предизвикателство остава липсата на адекватно финансиране. За да противодействаме на това, ще бъдат предприети различни мерки. От една страна, оптимизиране на разходите чрез предлагане на реклама срещу външни услуги, от друга страна, повишаване на приходите, като в тази област най-голям потенциал има интернет рекламата. През тази година вече започнахме да опитваме някои канали за монетизиране, както на съдържанието в сайта, така и в интернет платформите. Като, разбира се, интернет реклама ще търсим балансирано по начин, който да не засяга интереса на аудиторията, да достига лесно до качествено журналистическо съдържание. Всичко казано до тук, обаче, няма голямо значение, ако не можем да направим крачка назад и да си зададем големия въпрос: каква е необходимостта от БНР, защо съществува общественото радио. Редица изследвания и доклади показват позитивна връзка между финансирането на обществените медии в европейските страни и доверието в техните новини от една страна и индексът на демокрацията, политическата стабилност и работата на институциите от друга. Но за да постигнем тази сила и стабилност на общественото радио, така че то наистина да може да бъде полезно и да дава добавена стойност на обществото, е необходимо радиото да застане до важните обществени каузи и да ги подкрепи. Тъй като не остава много време, ще си позволя да се спра по-подробно на първата от посочените каузи, именно повишаването на медийната грамотност, като, разбира се, съм готов да коментирам всичко останало от презентацията и концепцията в режима на въпроси и отговори. Повишаването на медийната грамотност е кауза не само за БНР, а и за всички медии, тъй като именно медийната грамотност е този инструментариум, който дава възможност на хората да отличават истината от манипулацията. В тази област общественото радио трябва на първо място да дава пример със собственото си съдържание и критерии за работа, като съществуващите редакционни стандарти ще бъдат актуализирани, така че да станат по-ясни, по-разбираеми и по-лесно приложими. А освен това е необходимо радиото да създава и специфично съдържание, насочено към борбата с дезинформацията. В тази област БНР беше един от пионерите, една от първите български медии, която разви собствен екип за проверка на факти. За развитието на този екип ще има редица обучения, както вътрешни, така и организирани съвместно с национални европейски институции, които да позволят повече от журналистите на радиото да се ангажират с дейността по проверка на факти и да имат достъп до най-съвременните технологични инструменти и добри практики в тази област. За да се подобри качеството на информацията, която получаваме от европейските ни партньори, БНР ще се включи и в проекта на Европейска перспектива. Не на последно място, програмите на радиото трябва да предоставят среда за задълбочена дискусия относно мерките за повишаване на медийната грамотност в партньорство с компетентните органи и неправителствения сектор. Като цяло, за да гарантираме стабилността и устойчивостта на радиото, е необходимо преди всичко да се запази неговата независимост и свободата на журналистите. БНР нееднократно е доказало, че това са важни за него ценности и нееднократно се обединявало в тяхна защита. Поради тази причина, ако ми бъде гласувано доверие за още един управленски мандат, поемам ангажимента да продължа да бъда гарант за тази свобода и независимост и със своите усилия и усилията на ръководния екип на радиото да поддържаме една защитена среда, в която журналистите да могат свободно и спокойно да разработват теми по начина, в който смятат за най-правилен и най-полезен за обществото. Вярвам, че само по този начин Българското национално радио може в пълен обем да изпълнява своята важна обществена задача, своята мисия. Благодаря ви. Аз благодаря, че бяхте прецизен в времето и сега може да преминем към сесията с въпроси от страна на съвета. Като първа ще отправи към вас своите въпроси госпожа Галина Георгиева. Заповядайте, госпожо Георгиева. Благодаря, госпожо председател. Господин Митев, вместихте се в 13 минути и 10 секунди в своето представяне. Имам възможност да дам част от своето време за въпроси, в случай, че е останало нещо, което ви се струва важно да добавите към,
към частта със своята презентация. Като ви дам и предварително своите въпроси сега, за да можете така да под формата на диалог да довършите. За какво не стига 3-годишния мандат на един генерален директор в управлението на Българското национално радио? Какво беше най-голямото предизвикателство за вас? И на предходното изслушване, на което аз участвах в избора ви, си говорихме за това, че генералният директор на обществената медия става гарант за един неформален плурализъм на журналистите в радиото, да гарантира тяхното свободно изказване на мнение и така, обсъждане, един задълбочен анализ. Така че, какво беше предизвикателството за вас през изминалите 3 години? За един неслучил се разговор във връзка с Закона за изменение и допълнение на Закона за радио и телевизия. Все още ли смятате, че финансирането на обществената медия, част програма, субсидия, разходване е правилния модел на финансиране? И какво остане време, ще се задам на останалата част. Благодаря. И аз благодаря. Заповядайте, господин Митев. Благодаря и аз. Ми за какво не стига 3 години? Честно казано, когато човек влезе в радиото и застане на този пост и седне на стола на генерален директор, се оказва, че 3 години за много малко неща стигат всъщност. Може би най-основният проблем е въпросът с финансирането, но не с неговия размер, а с неговия модел. Защото спорът относно това дали финансирането на обществените медии е достатъчно или не, няма голям смисъл, ако най-напред не отговорим на въпроса за какво се получава това финансиране. Правилният модел би бил, както е практиката и в много други европейски страни, а и мнението на Европейската комисия, най-напред да има ясно изразена обществена мисия, т.е. обществото, заради което националното радио съществува, трябва да ни постави конкретни задачи. Това би могло да стане най-добре, разбира се, чрез върховния представителен орган на обществото, Народното събрание, би могло да стане в някакъв формат на широка обществена дискусия, но при всички положения общественото радио трябва да е наясно какви са неговите задачи и едва тогава да може да се води разговор какво е необходимото за изпълнение на тези задачи финансиране. Тъй като едни средства могат да са достатъчни или не, в зависимост от това за какво се използват. В момента Националното радио извършва изключително много различни дейности. Освен създаването на 11 24-часови програми, поддържаме и 6 музикални състава, голям архивен фонд, а се опитваме да се развиваме в дигиталното пространство. Постигнатите в последните години резултати, смятам, ясно показаха, че това развитие е необходимо. Защото факт е, че времето за слушане на ефирно радио постепенно намалява. Този процес е много бавен. Ефирното радио няма да изчезне по никакъв начин в скоро време. Но ако искаме общественото радио да бъде наистина там, където му е мястото, а именно да бъде това място, от което обществото или огромната част от него получава своята информация и мястото, на което се доверява, ние трябва да бъдем навсякъде, не можем да останем само в ефира. А това налага извършването на някои инвестиции. Тъй като технологичното развитие е скъпо, а то върви ръка за ръка и с развитие на човешките ресурси, тъй като новите технологии и новите медийни услуги изискват и нови хора, които да ги разработват и да участват в тяхното създаване. Така че моделът на финансиране е най-голямото предизвикателство, понеже ние се опитваме да пъхнем квадратно купче в кръгла дупка през цялото време и се чудим защо не пасва точно. Благодаря ви. Да си поговорим малко за редакционните структури, какво е значението им при определянето на тези структури за така свободата на и независимостта на медията. Вие имахте предизвикателни моменти през своя мандат по тази тема и бих искала да чуя погледа ви в края на тези 3 управленски години. На база на изминалия период съм убеден, че наистина важните за програмата решения трябва да се взимат от колективен орган. В този смисъл програмният съвет в радиото, който включва в себе си ръководството на всичките 11 програми, дава възможност хора с различен опит и експертиза да допринесат със своето мнение за постигането на най-вярно решение. Защото отговорността за управленските решения винаги се носи от органа, който е компетентен да вземе решението, но колкото повече становище има възможност да изслуша този орган, толкова по-малък е риска решението да бъде грешно.
Така че вярвам, че това трябва да продължи като модел. Не бива решенията да се взимат авторитарно, трябва да се взимат информирано. Както с помощта на консултативни органи като програмния съвет, така и с помощта на разговор с работещите в радиото, които имат различни форми на комуникация с ръководството, освен директно, разбира се, и в форматите на редакционни колеги, на синдикални организации. Въобще, диалогът като цяло, вярвам, че помага да избегнем много грешки. Благодаря. Благодаря и аз. Следващ поред е госпожа Кадринова. Заповядайте да отправите вашите въпроси. Господин Витев, благодаря ви за подробното изложение, макар че се вместихте в доста кратко време, но общо взето дадахте една панорама на положението в момента в БНР, което, разбира се, е сложно, с оглед и на сложната обстановка, през която преминава и нашата страна и света. В сложно време ви се падна така мандата, който приключва сега, и естествено, тъй като и до сега сте бил генерален директор на БНР, някои от въпросите ми ще бъдат отправени към това, което до сега ви се случи, освен към вашите планове за напред. Поздравления, разбира се, за диалогичния така климат, който създадахте по време на вашето управление. Това е необходимо, за да може да се развива в една така благоприятна атмосфера да изпълнява мисията си БНР. Аз исках да ви попитам за така най-голямото изпитание, според мен, което ви се случи с тази хакерска атака, която преживя Българското национално радио. Какви всъщност конкретно са така най-големите щети, доколко са преодолени и какви все пак са от тук нататък мерките, които вие споменавате тук, че ще се търси план за предотвратяване на рискове. Може ли нещо по-конкретно да кажете в тази сфера, защото действително това е свързано и с националната сигурност? Благодаря ви. Това наистина е много важен въпрос. Не съм фаталист. Обикновено числото 13 не ми е носило нищо лошо, но 13 декември 2022 година беше много неприятна дата, не само за мен, а и за цялото национално радио. Факт е, че към този момент може би не следвахме най-последователно най-добрите практики за защита на информационните си ресурси. Проблемът тук е, че винаги има баланс между удобството на работа и сигурността. Колкото по-сигурна и защитена една система, толкова по-неудобно да се работи с нея. Ако трябва винаги всяко едно включване да минава през VPN връзки, през определени криптирани ресурси, това ще затруднява хората. Ако обаче се отвори прекалено много системата, се повишава риска за нейното компрометиране, както стана в нашия случай. От тази хакерска атака се научихме много уроци по неприятния начин. Към момента има вече нова виртуална среда в националното радио. За съжаление, заразените тогава сървъри все още не са пуснати в употреба, тъй като чакат да приключи разследването. Надявам се, че в някакъв момент ще имаме възможност да ги използваме, защото те биха могли да вършат работа за някои вторични спомагателни дейности и да помогнат, например, на колегите ни от регионалните програми за много неща. Щетите на практика, проблемът с тази хакерска атака дойде от това, че вирусът се включи в системата в момента, в който системата си правеше бекъп, и по този начин успя да проникне и в основния, и в бекъп сървъра. Това е първото нещо, което сега вече е изградено по друг начин, така че дори да се случи да бъдем атакувани отново, тъй като никой, за съжаление, не е 100% застрахован от атака, то поне вече последиците да не са толкова тежки. Може би най-неприятното беше, че много колеги загубиха информацията на своите персонални работни станции, тъй като вирусът започна да се разпространява и в тях. Сега тук и преди и след хакерската атака винаги сме призовавали колегите като добра практика да съхраняват своята информация в облак. Ние използваме продукти на Microsoft, част от които е и облачен ресурс за съхранение, който дава възможност каквото и да се случи, човек да отвори друг компютър, да си влезе с името и паролата и файловете му да се появят отново там. Въведохме и система за двустепенна верификация на всеки един служебен акаунт в БНР. Да, това е малко по-неудобно за колегите. Минимум поведнъж на седмица се налага да влизат отново в мейлите си, в акаунтите си, във всички информационни ресурси, които използваме, но пък това
препятства възможността, ако някой пробие системата, да стои в нея много дълго време. Тъй като когато стана тази хакерска атака, ние не знаем хакерите колко време преди това са ни наблюдавали, без ние да го знаем това нещо. Проведохме и редица обучения по киберсигурност, насочени както към основно към колегите от IT екипа. За съжаление, някои колеги от IT екипа напуснаха след тази хакерска атака, тъй като месеците непосредствено след нея не бяха никак леки за тях. Към днешна дата вече използваме освен собствен ресурс в вид на работещи за БНР IT специалисти, използваме и външни ресурси за допълнителна защита и поддръжка на всичките ни системи, тъй като радиото по дефиниция технологична компания. Ние не можем да работим без технологиите и цялата ни работа е много тясно свързана с тях. В същото време модерните технологии са скъпи и даваме си сметка, че няма как да бъдем на върха на новите инвестиции и затова се опитваме да защитим максимално добре това, с което разполагаме. Тук отново стои въпросът, че ако искаме да вдигнем още повече защитата, с която разполагаме, това е въпрос и на финансов ресурс. Не напразно от тебе споменах, че бих искал инвестиционната програма също да се съгласува с представители на работещите, защото в условия, в които парите не стигат за всичко, е редно приоритетите да се определят не еднолично от ръководството, а все пак да се обсъждат и с работещите, тъй като ако трябва да избираме, например, между малко по-съвършена система за защита от една страна или да речем един асансьор, който да осигури достъпност до студиото на Христо Ботев, което се намира на четвъртия етаж и хората трябва да се качват до него по стълби. И двете неща са ценност. Приоритизацията е трудна. Благодаря ви. Аз ще си позволя още един-два въпроса. Тук виждам, че споменахте и в презентацията си, че цифровизацията на фонда е свързана с плана за националния план за възстановяване и устойчивост. Знаем, че там има проблеми с средствата, които трябва да дойдат по този план. Вие само на това ли разчитате и ако не дойдат тези пари, какво става? Не разчитаме само на това. На това разчитаме, за да го приключим по-бързо. Ако нещо се обърка генерално по отношение на този план, не получим финансирането, въпреки че нещата вече са в процес и се случват. Но целта на този план е да повиши нашия капацитет, за да можем в рамките на 3 години да приключим с този процес. Ако това не се случи, ние пак ще продължим по този път, просто ще ни отнеме повече време. Всичко е свързано с, разбира се, с средства. Поздравления за идеята за фотоволтаична система специално за БНР, но парите пък за там откъде ще дойдат? Ами, опитваме се да потърсим възможности за финансиране на проектен принцип, тъй като това е проект, който е свързан и с екология, и с ресурси, не само с финанси. Отделно, че ще спомогне за в средносрочен и дългосрочен план да се намалят разходите на радиото. А за музикалните състави искам да ви попитам, доколко тяхната продукция, техните концерти имат възможност да подобрят финансирането, самофинансирането, така да се каже на БНР? Ами, имат някаква възможност, но не много. Ако трябва да съм напълно честен, приходите от концерти в рамките на последната цяла година са от порядъка на, може би, 200-250 хиляди лева. Разходите за да поддържаме музикалните състави са над 5 милиона. Тоест, ние няма как да направим така, че съставите да се самоиздържат. Тук трябва да отбележим и факта, че ние, за разлика от много други културни институции, не се занимаваме само с музика. Нямаме собствена концертна зала, което означава, че се налага да наемаме зали. Начинът ни на финансиране също така не е като на другите културни институции. То финансирането няма общо с продадените билети, с посещаемостта на концертите, което до някъде и плюс, защото пък ни освобождава напълно от към програма, тъй като не търсим на всяка цена да продадем 20 места повече и по този начин можем да предоставим нещо по-различно от това, което правят останалите филхармонии и други музикални организации и институции в страната. Големият проблем на това финансиране, както цялостно фактът, че финансирането на радиото не е свързано и не е следствие от дейностите, които изпълнява, е, че нивото на възнаграждение на музикантите ни е едно от най-низките в страната, което мен лично изключително много ме притеснява и естествено води и до напрежение сред самите музиканти, тъй като качеството на техните изпълнения определено не отговаря на сегашните им нива на възнаграждение.
И още един въпрос, надявам се, че не влизам във времето на другите колеги. Споменахте и в концепцията сте споменали за това, че ще предстоят някакви промени в редакционните стандарти и етичния кодекс. Бихте ли конкретизирали малко точно за какъв тип промени става дума? Ами, най-напред сегашните ни редакционни стандарти са един изключително дълъг документ. Вярвам, че той може да бъде много по-фокусиран и много по-ясен за разбиране и за следване. Част от, разбира се, едни редакционни стандарти няма как да звучат като закон. Там не може всичко да се каже черно или бяло. Винаги ще има възможност за тълкуване, за интерпретация, но все пак не смятам, че те трябва да са по-ясни за хората, които ще ги прилагат. Но причината, поради която не сме предприели процеса по изменение преди този конкурс, е, че искам всяка една промяна в тези документи, в редакционните стандарти, в етичния кодекс, първо да бъде обсъдена с редакционните колеги на всички програми, за да се вземе становището и на хората. При разработването на сегашните стандарти, така дойде до мен обратна връзка, че не всички от отбележките, дадени от колеги журналисти, са намерили място в крайния документ, без това да е било съпроводено с някакъв ясен аргумент защо да или защо не. При всички положения смятам, че журналистите в радиото, по-голямата част от тях са изключително много опит, могат много да помогнат в процеса на обновяване на тези стандарти. Благодаря. И аз благодаря за изчерпателните отговори. Сега наред е госпожа Пролет Велкова. Заповядайте. Благодаря ви. Казвате, господин Митев, в своята концепция, която в писмен вид представихте пред нас предварително, разбира се, че БНР би следвало да бъде бастион на качествената журналистика. Съгласна напълно. И така ще ви задам няколко въпроса, с които смятам в някакъв смисъл бих ви улеснила да аргументирате тази си гледна точка. Сега като радио човек ще вляза малко в програмни въпроси като начало, ако не възразявате. Направи ми впечатление, че предлагате следните промени в Хоризонт. Вие сега казахте, те са обосновани от социологическо изследване сред аудиторията, което сте направили. И казвате така, за да привлечете нова аудитория, ще се промени съотношението говор-музика в полза на музиката. И най-вече това ще се случи в сутрешните часове. От една страна в сутрешните часове имате много по-голяма аудитория. Радиото продължава основно да бъде сутрешна медия, нали? Традиционно е така и продължава да бъде така. От друга страна казвате, че точно в сутрешните часове предвиждате да направите говорните модули по-къси, а ние знаем, че задълбочената журналистика изисква повече време. Тоест, няма ли тук някакво противоречие? В следобедните часове, когато имате по-малка аудитория, там да наситите с по-задълбочена журналистика. Да, казвате, следобед хората по-дълго се задържат край радиото. Със сигурност е така, но на мен лично ми се струва, вие разбира се може да го спорите, че така обществената функция на радиото е да насища с колкото възможно повече задълбочена и качествена журналистика, която изисква повече време, и че това трябва да бъде насочено към по-голяма аудитория, която имате в сутрешните си часове основно. Благодаря ви. Факт е, че сутрешните часове са най-силните за радиото. Точно за това е важно да задържим тази аудитория в програмите на БНР, а да не я така потикваме да търси други информационни източници. Журналистиката в БНР трябва да отговаря на изисквания за качество във всеки един часови пояс, без значение дали е сутрин, следобед или в средата на нощта и без значение дали я слушат двама души или 500 хиляди. Когато говорим за малко по-кратки интервюта, не става дума за компрометиране на качеството на журналистиката, а по-скоро за това, че точно в периода, в който много хора слушат радио, хората имат различни интереси. И ако в рамките, да речем, на един час, ако вместо три интервюта се поместят 4 или 5, това ще даде възможност да бъдат засегнати повече теми. И по този начин повече слушатели ще останат на вълните на БНР, защото когато една тема, ако тя не интересува конкретно даден слушател, а се развива много дълго във времето, то е много по-голяма вероятността той да смени станцията. Идеята е да се опитаме да представим по-голямо разнообразие от теми, без това по никакъв начин да компрометира качеството на журналистиката. И разбира се, продължителността на интервюто ще се определи и от темата, и от събеседника, и от количеството въпроси, които има към него, и от обществения интерес към него. Няма никой да си постави задачата да измерва с
таймер продължителността на интервютата. Пак така, цитат от вашата концепция по отношение на районните радиостанции, регионалните, исках да кажа. Динамика сутрин, промяна на съотношението говор-музика в полза на музиката. Това е така акцента в това, което виждате като визия за развитието на регионалните радиостанции. След обяд, интересни личности от бизнеса, културата, сервизна информация. С изключение обаче на сервизната информация, която споменавате, не казват нищо по същество за съдържанието на регионалните радиостанции и за мисията им. Защото, ако кажем, каним интересни събеседници от бизнеса, от културата, от политиката, това добре, но защо ги каним? Дали не би трябвало някак акцента да бъде върху това как се развиват тези населени места, тези региони, съответно. Град, село, в което попадат региона, които попадат в региона. Тоест, не би ли следвало акцента да бъде върху това как се развива региона, доколко е така модерен, доколко какви социални, политически, съответно икономически процеси такът. И да се търси визия, с помощта на журналистите, да се търси визия за развитието на регионите. Да, най-голямото предимство на регионалните програми е именно това, че слушателите им ги смятат за по-близки до тях, по-близки до тяхното ежедневие, за медии, които третират проблеми, с които хората се сблъскат всеки ден. Именно за това е важно там да се акцентира върху местния облик на съдържанието. Тоест, когато се водят разговори с личности, които са популярни в региона, личности, които са от региона, естествено в тези разговори ще се дискутират именно проблемите на региона. Както развитието, така и евентуалните пречки за него. Когато дейността на регионалните програми е насочена тясно върху институциите, които имат значение за развитието на региона, тогава и ние като медия ще можем да бъдем коректив работата на тези институции, ако тя не върви съвсем гладко и по план. По този начин регионалните радиостанции ще продължат да бъдат все по-близо до своята аудитория и това е именно тяхната допълнителна добавена стойност към това, което се случва в националния ефир. Защото Хоризонт и Христо Ботев могат спокойно да се чуят и във Видин. Ако човек обаче иска да чуе нещо, което го вълнува конкретно за региона на Видин, той ще си пусне радио Видин. Предимството на това да имаме толкова много програми е възможността да диверсифицираме тяхното съдържание. Да. Добре, сега добива малко повече яснота. Споменахте за това мобилно приложение, което следващата година вече ще е на лице. Струва ми се, че малко изостанахте спрямо от другите обществени медии в Европа. БНТ вече има такова приложение. Какво ви спъваше до сега да го осъществите? Много дълго време отне разработката на спецификацията, какво точно очакваме да бъде включено в това приложение, защото радиото, както вече стана на няколко пъти дума, обединява множество различни дейности. Освен чисто журналистическото съдържание, ние бихме искали чрез мобилното приложение да се представи дейността на нашите музикални състави, да се улесни достъпа до архивното съдържание. Това са много различни неща, които трудно могат и съдържателно, и чисто технически да се обединят в едно. И това, тези въпроси доведоха до много продължителни дискусии, много различни мнения, кое как трябва точно да се случи, как точно трябва да изглежда, така че мобилното приложение на радиото да може да представи както текстово съдържание, така и звук, а вече и картината, и като макар и съвсем така малко, вече радиото навлиза и в полето на визията, тъй като до голяма степен медийното съдържание, което се разпространява чрез интернет, е подчинено на визията и не можем да си позволим да останем без нея. Като цяло идеята на развитието на мобилното приложение е да привлече наистина нова за БНР аудитория, защото не можем да очакваме, че младите хора ще седнат да си пуснат ефирно радио, дори и в колите си. Все по-лесно става да слушаш музика през приложение и в кола, а не през традиционно радио. Вече в някои от новите коли е трудно да намериш в менюто къде точно се намира радиото. Естествено, че докато тези процеси станат по-сериозни и обхванат повече хора, особено в нашата страна, ще мине време, но пък ние трябва да сме подготвени предварително. И за това
е много важно мобилното приложение да играе тази допълваща роля, защото ако младите хора свикнат с името БНР и свикнат да свързват БНР с качествено журналистическо съдържание, без значение от начина по който го потребяват, дали като текст, дали като звук, дали като видео, много по-голяма е вероятността, когато в един момент те започнат да изпитват потребност, например, вече да не гледат патрула, а да слушат новини, отново да се обърнат към нас. Добре. Наблягате на... Имате само за още един въпрос, знам, време, да? Знам. Наблягате на факта, че БНР следва да се управлява демократично, не авторитарно, управленските структури да взимат решенията, което разбира се трябва да е така. Наблягате на факта, че независимостта на журналистите, на отделните редакции е неприкосновена. Това също трябва да бъде така. Но аз все пак ще ви попитам, нямате ли, или по-скоро, как от този момент вие оценявате своето съучастие или неучастие във факта, че един журналист в БНР в продължение на години разгръщаше своя предизборна кампания с средства на данъкоплатците на практика и под въпрос, при положение, че вие ясно казвате във време на продължаващи военни конфликти е налице повишен риск от дезинформационни кампании, насочени срещу отслабване на защитните сили на държавата, как вие лично може да гарантирате неналичието на дезинформация в ефира на общественото радио? Още повече то да бъде част от тази дезинформация. Благодаря. Заповядайте. От една страна БНР трябва да помага и трябва да бъде водещо в борбата с дезинформацията. От друга страна БНР трябва да предоставя съдържание за всички български граждани. Един от големите проблеми в дебата около дезинформацията е, че все по-често хората са склонни да квалифицират всяко нещо, с което не са съгласни, като дезинформация, което не винаги е така. Именно поради тази причина вярвам, че силата на радиото е в този демократичен метод на регулация, в който е трудно един човек да вземе еднолично решение, защото така много по-лесно може да се сбърка. Факт е, че по отношение на журналиста, който споменахте, той си имаше своята аудитория. Това, което се случи на европейските избори, го доказа. Той не е единственият журналист, който е направил преход от журналистиката към политиката. Също така е факт, че във всеки един случай, в който програмният съвет на радиото е намирал някакъв проблем в неговата дейност, е имало съответна реакция. В един случай с дисциплинарно наказание, в друг с спиране от излъчване на интервю, за което беше установено, че не отговаря на етичните стандарти на БНР. Тоест, дейността, както неговата, така и на всички останали журналисти в радиото, никога не е оставена без надзор и без да има някакъв фокус върху нея. Колкото до това дали е извършвал нещо, което може да се квалифицира като нарушение, поне в рамките на предходния мандат, нарушения има различни, и дисциплинарни, и административни, и престъпления. С изключение на случая, в който той беше наказан дисциплинарно с забележка, до мен не са достигали данни за друго законно нарушение, което да е извършено в ефира на БНР. И във всеки един случай, в който такава информация е достигала, в радиото е имало съответна реакция. Благодаря ви. Благодаря ви. Няма да приема този отговор за удовлетворителен, но няма да ви задавам нямате повече време. Нека благодаря. Да преминаме към доктор Велева. Благодаря. Здравейте, господин Митев. Благодаря за презентацията. Да започнем с първия въпрос, който и вие повдигнахте във вашето изложение, свързан с финансирането на Българското национално радио. Колко е в момента бюджет на Българското национално радио? Малко над 60 милиона. Да, около 62. Кажете, какъв е, за мен това е всъщност основен управленски въпрос. Защо не ви стигат 62 милиона, като по данни на Асоциацията на българските радио и телевизионни оператори, общия бюджет на радиопазара в България около 20 милиона,
с условието, че действително вие имате състави изключително много служители, изключително много регионални радиостанции, но не търсите ли различни форми на финансиране, свързани не просто с източници държавата, а също така европейско финансиране? Тук сте показал и сте изложил опит за финансиране по реда на ПВО, но той като цяло е безспорен. Кандидатствате ли за еврофондове, за други източници, които да подсилят финансовия капацитет на радиото и всъщност тези пари действително да стигнат и да може да се увеличат и както материалните ресурси, така и условията за работа на журналист. Благодаря ви. Да, кандидатстваме, разбира се. Тъй като започнахте от размера на финансирането, тук отново ще се върна към това, което вече споменах малко по-рано, че дебата относно размера на финансирането няма никакъв смисъл, ако първо отговорим на въпроса защо се дават тези пари. Тъй като, да, ако гледаме цифрите, бюджета на общественото радио е огромен в сравнение с тези на частните радиостанции. Но в същото време, дейността на БНР е много различна от тази на търговските оператори. Първо, ние имаме задължения в закони, в лицензиите си, които никой друг радиооператор няма. Един немалък разход е свързан с това, че ние сме задължени да покриваме цялата територия на страната с радиосигнал. Към момента близо 8 милиона лева на година отиват само за таксите за радиоизлъчване. И това при положение, че в рамките на последните 5 години тези суми са нараснали само с около 20%, което аз лично смятам, че е успех, тъй като по отношение на предавателите най-големия разход е свързан с електроенергията, тя, знаете, скочи многократно. В същото време, когато говорим за количеството услуги, които предлагаме, трябва да се отбележи, че в последните 20 години БНР е стартирало 4 нови регионални програми, без да получи нито в един от тези случаи допълнително финансиране за тях. Така че винаги стои въпроса за какво са достатъчни или за какво не са достатъчни тези средства. Естествено търсим варианти за допълнително финансиране. За споменатия малко по-рано проект, например за фотоволтаична централа, за която да се изгради на покрива на двете сгради на БНР, също ще търсим такова. И в момента имаме финансиране по някои проекти, но те са свързани основно с създаване на журналистическо съдържание. И там принципа, който сме възприели, е на практика всичките пари, които влизат в радиото, да отиват при журналистите, които създават съдържанието. Нищо не остава, за да го прехвърлим към някакъв друг разход. В същото време на инфлационния натиск в последните години не е никак малък. Освен на радиоразпръскването, сумите, които плащаме за авторски и сродни права, също нарастват. Те са процент от нашия бюджет и както бюджета ни, така и тези възнаграждения също са много над това, което търговските медии заплащат. Разбрах. Уточняваш въпрос, защото го споменахте. Няколко пъти става дума за тази. Всъщност, това е трета точка от вашето изложение. Околна среда, да се изгради фотоволтаична централа. Наели ли сте проектант? Има ли капацитет? Става дума тук за главната сграда на Драган Цанков. Имате ли всъщност постъпки в тази посока или е просто положелателно? Имаме готов проект, според който и според изчисленията в него, към момента на изготвяне на проекта, който беше преди около година, в рамките на 5-6 години сумата на тази фотоволтаична централа ще се изплати напълно. Като идеята е, тъй като това е по-лесният вариант за изграждане, генерираната електроенергия да се използва само от радиото, без да имаме амбиция да връщаме ток в електроразпределителната мрежа. Да, това е много сложен процес. Добре, кажете ми сега няколко неща по отношение на програмата. Аз ви изчетох концепцията. Тук втора точка сте сложили противодействие на демографската криза, което доста ме изненада, че това ви е част от стратегията за развитие на радиото. Как радиото въобще има отношение към демографската криза и защо е на такова важно място във вашата концепция? Това е една от каузите, които смятам, че радиото трябва да подкрепя. Всички знаем какъв е проблема с намаляването на населението в страната. Частта, в която БНР би могло да помогне, разбира се, е частта, която се отнася до намаляването поради емиграцията, тъй като чрез нея обичайно губим младите хора, губим хората, които имат амбиция за нещо повече, което смятат, че... Това смятам, че е съществен проблем за страната. Добре. По отношение на програмите, кажете сега специално за Христо Ботев, искам да ви попитам. Ще се запази ли тази линия, която върви в момента? Директорът все още не е представил концепция на ред колегията и всичко, знаете, там се прави и на парче. Каква е концепцията за Христо Ботев? Тук в вашата концепция вие сте дал изключително малко по-малко от няколко реда. Как ще се развие Христо Ботев? И ще ви дам един конкретен пример. Създаде се
Нощен експрес, който има своя екип, но всъщност цялата програма го реализира и всички са заети в тази дейност. Какво ще се случи с Христо Ботев? Има ли цялостна концепция за развитието на Христо Ботев? Програма Христо Ботев е много специфична поради своята насоченост. Това е програма за образование, наука и култура. По дефиниция тази програма никога няма как да бъде толкова масова, колкото политематичните програми и новинарските и музикалните предавания. Въпреки това обаче програма Христо Ботев има потенциал да разширява своята аудитория, защото културата трябва да бъде достъпна за повече хора. Основната идея е програма Христо Ботев наистина да разшири своя кръгозор, своя капацитет, да включва повече неща, които се случват в цялата страна, да бъде по-близо до културните събития, където и да се случват те, като по този начин смятам, че ще е много по-полезна за целия културен сектор в страната. Ама той сега е така. Какво конкретно бихте променили? Какво конкретно планирате да развиете там следващите 3 години, ако бъдете подкрепени? Както вече казах, има много какво да се засили по отношение на контакта на програмата с аудиторията. Това, че говорим за култура, образование и наука, по никакъв начин не пречи програмата да бъде динамична и интересна. И това е посоката, в която програмата ще се развива. Дай пример. Пак казвам, защото липсва концепция за цялостното развитие. Вие във вашата концепция обща не сте дали никакви конкретики. И доколкото разбирам, всичко е това, което е в момента и какво ще има ли нещо ново, нещо допълнително. Сам казвате, че това е начинът да се свърже с местната аудитория. Какво ще промените или ще укрупните, за да има истинска посока, точно за да се засили културата, изкуството и връзката с регионалните общности? Има ли още време за още въпроси? И финално, казвате, няма финансиране, тук предвиждате да разкриете кореспонденти както в САЩ и Франция, така и в Китай и Турция. Защо решихте за Китай и Турция да разкривате допълнително кореспондентски пунктове? Защото смятам, че това са места, от които би било интересно да българското общество да получава информация и защото в момента сега една от идеите е да покрием страните, които са постоянни членки на Съвета за сигурност на ООН. Това е причината в този списък да е включен и Китай, освен потенциалните възможни икономически връзки с тази огромна в световен мащаб икономика. Разбира се, давам си сметка, че всякаква журналистическа работа там минава през малко по-особен филтър. Поради това първи и основен приоритет ще бъде да осигурим постоянни кореспондентски пунктове в Съединените американски щати и в Франция. А по отношение на Истанбул, това е първо мащабен град в наша съседна държава, в който живеят немалко българи и смятам, че поради тези причини информацията оттам ще бъде изключително интересна за българската аудитория. Освен това, българската телеграфна агенция има свой офис, прес-клуб и кореспондент, базиран в Анкара и смятам, че ако ние успеем да разкрием такъв пункт в Истанбул, ще можем да покрием по-пълноценно информацията от Турция като цяло. И аз благодаря на колегите, че почти се вместиха в времето. За председателя остана много малко, така че аз ще дам тези 3 минути, които са моите 5, но все пак ще дам малко повече за отговор, за да може да кажете малко повече за това, което ще направите за хората в БНР. Все пак има увеличение на заплатите при съставите, което е по-значително в сравнение с журналистите, което е средно над 30%, доколкото знам. 38%, доколкото знам, във вашата концепция. Дали предвиждате някаква промяна в организационната структура, така че да се засилят дигиталните платформи, развитието на приложението, за което вече стана въпрос, и произвеждането на повече видео? И дали това, което се произвежда в ефира, ще може да намери място в всичките платформи като продължение по подходящ начин? И последното е свързано с борбата с дезинформацията и медийната грамотност. Имате ли конкретни там инициативи, в които ще се вместите? Това е съвсем набързо, за да можете вие да си приоритизирате отговора.
Благодаря ви. Ами големия въпрос по отношение на възнагражденията е пак отново отива към въпроса за модела на финансиране, тъй като към момента около 70% от целия бюджет на БНР отива за възнаграждения за персонал. Тоест, ако останем в настоящия модел, за съжаление си дам сметка, че евентуалната му промяна би изисквала преди всичко една политическа стабилност, каквато за съжаление в последните години в страната няма. Това, което се опитахме да направим през последните години е постепенно да оптимизираме някои структури и процеси. За в рамките на 3 години около 100 човека е намален общия състав на Българското национално радио. За съжаление, това не е достатъчно, за да се постигне адекватно ниво на възнагражденията. В момента средната брутна заплата в БНР София е 2200 лева, средната брутна заплата за град София е малко над 3000 по последни данни от Националния статистически институт. Ясно е, че имаме изоставане. Както вече споменах, при музикантите също има такова изоставане. Към тях бяха насочени основните ни усилия, тъй като в началото на предходния, сега приключващ управленски мандат, техните възнаграждения бяха от порядъка на 850 лева, което беше просто унизително. А за съжаление, след като направихме няколко увеличения, в последствие инфлацията от една страна и процесите на общото повишаване на разходите в страната от друга, до голяма степен заличиха положените усилия и ние отново сме в догонваща позиция. Не мога да кажа, че възнагражденията, които в момента радиото предлага, са достатъчно високи, за да привлекат хората да работят в радиото и най-вече за да накарат хората да се гордеят с работата си в радиото, защото не можем да разчитаме да имаме мотивирани хора, ако възнагражденията им не са мотивиращи. Разбира се, че има много други причини, които могат да мотивират човек да работи. И аз се радвам, че голяма част от хората в радиото считат работата си за кауза, но все пак, въпреки всичко, в края на деня е важно и какво получава човек като възмезди за положените от него усилия. И изключително ми е болно, че усилията на колегите в радиото в момента не се възмездяват адекватно. Дали може да се оптимизира още? Може, разбира се, но тогава вече това ще е свързано не само с намаляване на хора, а с следващото от това намаляване, отпадане на предавания, отпадане на някакви дейности. Във връзка с казаното до тук по отношение на дигиталния екип, да, имаме необходимост от развитие, но на този етап, ако по някакъв начин финансирането не бъде променено, ако не като модел, то по не като размер, ще се опитваме да постигаме такова развитие с наличните в момента екипи, а за да достигнат по-голямата част от ефирните материали до сайта, ще разчитаме на по-добра колаборация и вътрешни обучения, но преди всичко по-добра колаборация между екипите на ефира и екипите на сайта, тъй като не можем да си позволим да разширяваме щата и да назначаваме още хора в рамките на сегашния бюджет, който по-скоро ни кара да търси мерки за оптимизация. Добре, и последен въпрос, за да се вместим изцяло във времето, тъй като принципите на плурализъм, безпристрастност, независимост в работата са основни принципи на Европейския съюз за радио и телевизия, на който вие сте в управителния съвет в борда. Как вие бихте се ангажирали за напред да ги отстоявате в политиката на БНР и журналистите наистина да продължават да бъдат свободни, да избират теми, събеседници? Както и досега, планирането на темите става в рамките на всяка програма, в което административното ръководство на радиото не се меси. В същото време, ако има какъвто и да било сигнал за проблем вътре в самата програма, както аз, така и управителния съвет, сме винаги готови да влезем в такъв разговор и да помогнем да се защити свободата на всеки един журналист, който смята, че по някакъв начин бива ограничаван, включително и от своите преки ръководители. За щастие, смятам, че тук не е необходима много намеса, тъй като вътре в самото радио изградена е една такава организационна и работна култура, в която не си представям как някой би си позволил да се опитва да влияе върху журналиста от позицията на ръководител. Като цяло ръководния екип изпитва достатъчно уважение и към работата на журналистите, за да им даде възможност те сами да определят своите теми и начина, по който ги разработват.
Благодаря ви за отговора. Сега би следвало да преминем към сесията с служители от БНР, хора, които биха искали да отправят своите въпроси. Те ще имат общо 5 минути, като ще помоля да се представят, когато задават своите въпроси, ако има такива желаещи. Има ли колеги тук, които се интересуват? Няма. В такъв случай, ако искате да кажете нещо в заключение, може би за минутка, и приключваме с изслушването. Благодаря ви. В заключение, наистина, аз искам да ви благодаря за възможността да започнем с вас този разговор за бъдещето на радиото. Вярвам, че и от следващите кандидати също ще се чуят много интересни идеи, така че преди всичко пожелавам на вас успех в провеждането на конкурса и съм убеден, че който и да бъде избран, в крайна сметка, ще има много, много добри идеи, които да заеме, които ще се чуят в следващите 2 дена. Важно е да провеждаме такива разговори, важно е да мислим за посоката напред, защото обществените медии отдавна вече не са даденост. В много страни на Европа те продължават да имат изключително голямо значение. При нас обществените медии са подложени на доста сериозна конкуренция от страна на търговския сектор. Може би в радиото по-малко, отколкото в телевизията, но може би последното нещо, което бих искал да кажа, е, че за мен общественото радио трябва да бъде повече партньор, отколкото конкурент на търговския сектор, точно защото, както нееднократно споменахме в този разговор, нашите задачи са различни. И макар, че сме в ефир, и макар, че се борим за слушатели, и макар, че се борим за инвестиции за нови технологии, преди всичко, в интерес на аудиторията е не само да има плурализъм на гледните точки, но да има и плурализъм на медиите. Защото колкото повече медии има, толкова по-здравословен ще бъде цялостния пазар и толкова по-защитен ще бъде интереса на аудиторията. Благодаря ви за заключителните думи. С това приключва тази част от изслушването, която се стримва на сайта на БНР. Аз искам да напомня, че в 12 часа предстои изслушването на втория кандидат, госпожа Цветослава Георгиева. Благодаря.